Драги Старозагорци, имам един много забавен съсед. Не, те всички мои съседи общо взето са забавни. Но на кого съседите не са забавни? Общо взето хората се карат се за съседите си. Или ще се скараш с съпруга, съпруг, майка, баща, син, дъщеря, съсед, нали няма се скараш с някой китаец. Но да оставим така пени философски разсъждения, които започнах, с кого човек се кара, с моя съсед не съм се скарал така по съседска линия. По съседска линия знам единствено Прякора му, а именно че му викат Ваньо Пичия Косъм. Това е такъв студентски прякор от София, а той всъщност е така известният адвокат Иван Михайлов. Старозагорския адвокат Иван Михайлов. Казвам Старозагорския, защото има един благоев градски адвокат Иван Михайлов, който повече ходи по съдебни дела, да нали, знае ги тези работи, но да не се бъркате. Става въпрос за Старозагорския адвокат Иван Михайлов. Та този човечец сблъсках се с него по едно дело в Сливен. Аз от Стара Загора идвам на делото в Сливен и то от Стара Загора от другата страна на улицата. Нали? забавно, аз затова казвам, че е много забавен съсед. Погнал го там с камерата да го поразпитам някои неща, той ме заплаше тогава, че ще се оплаче в съда. Адски забавно ми стана, че ще се оплаче той от мене в съда и почаках така да видя дали ще се оплаче наистина от мен в съда. Абе, няма оплакване, няма нищо. И накрая реших аз да отида пак до Сливен и да видя Аджебас какви документи се е явявал този Иван Михайлов по две съдебни заседания. Защото Иван Михайлов идва на съдебното заседание, се без документи и общо взето проваля заседанието. Заседанието се прекратява и започва нали, след един месец ново съдебно заседание. На третия път вече като видя, че не може повече да шикалкави, нали, човека си не е сливенски адвокат. И погледнах аз тези неща и видях, че Иван Михайлов два пъти се е явявал без нужните документи по едно дело. Така ли? Ще се оплаче той в съда. Не, драги страноведорци. Аз се оплаках от адвокат Иван Михайлов и сега започва вътрешно дисциплинарно производство срещу него. Ако разбира се кажат, че е невиден, ще съди адвокатска колегия Стара Загора, заедно с адвокат Иван Михайлов. И без това, колкото повече пари изкарам от едно дело, толкова по-доволен ще бъда. Но, първо сега ще ви пусна как той ме заплашва, после исковата си му оба към него ще ви я прочета. Адвокат Михайлов, що не дойде вашия човечец? Он е древния. Няма да на въпроса на нарушавате на конституционно право, ще ви създам проблеми от продължавате на се обърна към съдърната. Се обърна към съда. Се обърна към съда. И така, драги старозагорци, докато наблюдаваме така картинка с светлия лик на адвокат Иван Михайлов, ето адвокатска колегия Стара Загора, входящ номер 75 от тази година жалба от Михаил Михайлов Стефанов Егене, така нататък, правно основание. Общо взето съм се спрял на закона за адвокатурата няколко члена и етичния кодекс на адвоката. Един член. Ето какво пиша. Уважаеми господин председателю, във връзка с член Едикойси от Закона за адвокатурата, моля да образувате дисциплинарно производство срещу адвокат Иван Желев Михайлов с адрес на кантората Едикойси, мобилен телефон Едикойси, така. Адвокат Михайлов на две заседания по частно наказателно дело номер 1307 от 2015 година по описа на районен съд Сливен представляваше без нужните документи подсъдимия Димо Кирев Димов и така наруши закона за адвокатурата и етичния кодекс. Какъв е случая? Като частен тъжител заведох наказателно дело за закана, обида и клевета срещу вещото лице към Старозагорския съд Димо Кирев Димов. И след отводи на всички съдебни състави в Стара Загора, делото бе изпратено за разглеждане в районен съд Сливен. Първото заседание по делото беше на 09.11.2015 година, второто заседание на 16.12.2015 година, а третото на 20.01.2016 година. В момента делото продължава. Защо визирам датите на първите три заседания ли? Защото на първите две се адвокат Михайлов от Стара Загора, без подсъдимия Димо Димов и поиска единствено ход на делото да не бъде даван. А на третото заседание дойде подсъдимия с сливенски адвокат. Адвокат Комболов. Тогава заподозрях нещо нередно и преди няколко дена отидох до Сливен, за да проверя всички документи по делото и най-вече адвокатските пълномощни и договори за правна помощ. Оказа се, че адвокат Михайлов се е явявал по делото единствено с пълномощно, без договор за правна помощ и по този начин, нарушавайки член еди кой си от закона на адвокатурата, адвокат Михайлов по документи въобще не е получавал възнаграждение за двете си ходения по делото в Сливен. Член Еди си от Закона за адвокатурата, както и член Еди Койси от същия закон е идвал на делото без надлежни документи за представителство на подсъдимия с единствената цел на делото да не бъде даден ход. Въпреки, че като юрист много добре познава и Закона за адвокатурата и наказателния кодекс, но въпреки това по незаконно начин е накърнил мои законни процесни права. На база на гореизложеното настоявам срещу адвокат Михайлов да бъде образувано дисциплинарно производство, като се приложи възможно най-тежкият член от закона за адвокатурата, член 133 алинея 4. Моля адвокатска колегия Стара Загора да изиска заверен препис от нужните и документи по частно наказателно дело 1307-2015 година по описа на районен съд Сливен. Не прилагам никакви документи към жалбата си, тъй като твърдя, че по делото липсват документи за представителност на адвокат Михайлов. И така, драги старозагорци, както се казва адвокат Михайлов, Ваньо, пичи косане! По-добре, голям косам от скубни, голяма дума не казвай. Хайде пак сега да видим как адвокат Михайлов щеш да се обръща към съда. Благодаря на въпросите на нарушаването на официалното правище, не създам проблеми от пролъжаването на съда. Се обърна към съда.